Здравейте! Днес ще се спрем на това как да избягваме бързите модни марки. Гореспоменатите марки от Zara и Primark до Shein и H&M са само едни от най-влиятелните марки за бърза мода на планетата. Списъкът обаче продължава и продължава. Въпреки че може да относително лесно да ги идентифицирате, по-трудно отколкото изглежда да избегнете тези марки за бърза мода и да устоите на изкушението да купите техните модерни и изключително достъпни колекции. Въпреки това, ако наистина искаме индустрията да се промени и да допринесе за борбата с изменението на климата, ние като потребители имаме силата и задължението да преосмислим избора си и да разберем, че нашите действия имат последствия и всичко може да започне с избора на устойчиви и етични пред марките за бърза мода. Бързата мода се отнася до бизнес модела в модната индустрия, който разчита на евтино и бързо производство на нискокачествени дрехи, за да отговори на най-новите тенденции. Не е изненадващо, че тази индустрия има вредно въздействие върху околната среда. Тази непрекъснато нарастваща култура на изхвърляне генерира приблизително 92 милиона тона текстилни отпадъци в световен мащаб всяка година и се очаква да скочи до 134 милиона тона годишно през 2030. Нещо повече, бързият производствен процес на индустрията допринася за близо 10% от глобалните въглеродни емисии и близо 20% от глобалните отпадъчни води. Въпреки че средният купувач вероятно е пазарувал текстил и замърсители на околната среда и преди, ето 7 от най-големите компании за бърза мода, които трябва да се избягват, ако е възможно, напред. Zara. Може да се твърди, че Zara е първата компания за бърза мода в света. Създадена за първ път, според New York Times, в началото на 90-те години на миналия век, испанският гигант за облекло Zara прославя способността си да превърне една дреха от етапа на проектиране до продажа в магазините само за 15 дни. Близо 3 десетилетия по-късно търговската къща вече пуска 12 000 нови дизайна и произвежда повече от 450 милиона облекла всеки ден. Това без съмнение един от най-бързите обороти на дрехи в модната индустрия. Въпреки че компанията за облекло обяви планове да използва само памучни и полиестерни материали, които са едновременно устойчиви и рециклируеми, както и да намали и компенсира всички емисии до 2040 година, това не е достатъчно, за да се бори с настоящия си бизнес модел на бърза мода и високия въглероден отпечатък в своите вериги за доставки, които компанията не е отбелязала да се забавят. H&M. Вторият по големина моден търговец на дребно в света H&M е допринесен с монументални количества текстилни отпадъци през годините и продължава да произвежда милиони дрехи и дизайн всяка година. С повече от 5000 магазина по целия свят, H&M е една от многото компании за бърза мода, известна с копирането на модата от висок клас, бързи оборот на облеклото и на устойчивите практики, включително предишното използване на вредни химикали като PFC, фталиати, AP, APO в своите продукти. Търговецът на дребно също е обвинен в нечовешки условия на труд и неизплащане на 850 000 шивашки работници заплата. Въпреки че марката обещава да осигури по-добри заплати, проучване от 2018 година разкрива, че работниците в Индия и Турция печелят около 1/3 от очакваната работна заплата. Компанията за бърза мода от тогава прави опити да възприеме по-устойчиви практики от прилагането на колекции от дрехи и програма за рециклиране в своите магазини до пускането на своята колекция Conscious през 2011 година, където артикулите са направили с най-малко 50% устойчиви материали. H&M също така публично си поставя за цел да използва само рециклирани материали с устойчив произход до 2030 година. Мнозина обаче критикуват твърденията за устойчивост като неясни и зелени, подчертавайки липсата на прозрачност по отношение на намаляването на въздействието върху околната среда и въглеродните емисии по цялата верига на доставките. Третата фирма, на която ще се спрем сега, е Forever 21.
Артикулите, произведени от тази американска компания за облекло, са почти изключително направени от синтетични тъкани, които не са биоразградими, нито се рециклират след употреба. Според изследване, направено от Los Angeles Times през 2017 година, един работник на Forever 21 може да произвежда до 700 резина на ден, което представлява непреодолими количества текстилни отпадъци и замърсяване всяка година. Освен това е установено, че Forever 21 плаща значително по-малко на работниците си. Министерството на труда на САЩ откри, че на работниците се плащат само 4 щатски долара на час, далеч под минималната заплата в щата, и е съдено за множество нарушения в Лос-Анджелес и чужбина. Нещо повече, компанията не успява да подпише споразумение с Бангладеш, което да гарантира безопасността и правата на работниците в областта на облеклата. Въпреки опитите на Forever 21 да бъде по-благоприятна за околната среда, включително колекцията от капсули American Forest, която дарява по $1 помощ за опазване и възстановяване на горите и твърди, че използва 100% рециклируеми пластмасови хартиени турбички. Търговецът на бърза мода не прави планове за справяне с проблемите си с текстилното замърсяване и въздействието върху околната среда. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!